Това е нашата национална среща с анализ на резултатите на преминалите избори и, разбира се, с набелязване на по-нататъчните стъпки на действието на нашата коалиция. За начало давам думата на господин Костадин Паскалев, представляващ коалиция Левицата, да направи кратко встъпление. Заповядайте, господин Костадин. Аз ще си позволя да кажа, че това събиране може да се каже в подобен формат за пръв път, тъй като Левицата вече има свои представители в местната власт. Това беше целта ни, която си поставяхме преди изборите. Разбира се, не може да сме недоволни от факта, че имаме вече своите представители, но разбира се, това би могло да бъде и значително по-сериозно. Ако бяхме преодоляли някои собствени проблеми, които имаме, към днешна дата можем да кажем следното. В момента Левицата има 79 чисти свои общински съветника, 164 са на Левицата в участие в коалиции. Тоест, казват социолозите, е, че практически Левицата в сравнение с парламентарните избори, където имахме над 56 000 гласа, сега имаме около 120 000 гласа за Левицата, което означава почти малко над два пъти ръст на гласувалите за Левицата. Само по себе си това е добре. Ние направихме своя анализ, направихме заключенията, че на тези избори успяха партии, които са досегашни участници в управлението или са високо организирани на местно ниво, както и такива, които се използват като табели на определени корпоративни групи в общините. Левицата констатира, че не успява да се пребори с личните амбиции на някои от своите представители, което е създало предпоставки някои от представителите на Левицата, на трите партии, които изграждат Левицата, да се яват в други листи, което до голяма степен разпилява вота и не дава резултата, който очакваме. Разбира се, липсата на финансов ресурс, за да представим своите виждания, идеи, платформи за развитие на местните общности, също имаше своя негативен ефект. Смятаме, че имаше и доста ограничен достъп до медиите с оглед на концентрацията върху определени кандидати. Отделно от това, един проблем е раздробеността на политическото пространство. Видяхте, че имаме нови политически субекти, които се появяват като местни играчи, които имат свое сериозно присъствие в общинските съвети. Но като цяло, опитът е днес да проведем една среща, на която коментираме бъдещето на Левицата. Необходимостта от организационното укрепване под коалиционна форма или съответно един субект. Това е дискусия, която отваряме днес като такава. И разбира се, всички онези добри практики и неблагополучия, които сме имали по време на кампанията за местните избори. Разбира се, обърнати сме и към следващите избори. Вероятно в политическия календар те ще бъдат избори за Европейски парламент, но моето персонално очакване и за парламентарни избори. Благодаря ви за сега. Благодаря на господин Паскалев. Господин Петков, думата ще вземете. Благодаря, господин Жаблянов. На днешното събитие, така с гордост трябва да кажа, че имаше една атмосфера на общност и на воля за бъдеще. Това е нещо, което съм сигурен, че нашите представители в регионите ще пренесат по места.
и ще убедят хората, които са гласували доверие на нашите съветници, на кметовете на населени места, на кметовете на общини, в правилния избор, който са направили. Към съветниците, за които говори господин Паскалев, има една група немалка, които са избрани с активното участие на Българския земеделски съюз Александър Стамбулийски. Има общински кметове, които подкрепихме решително и с много голям принос на втори тур. И част от които бяха и днес тук сред нас, с които ще работим много активно и през започващия, без съмнение, тежък мандат за местните органи. И само две думи по изборите и по резултата в София. Две неща, за да съм точен. Първо, това бяха едни откраднати избори. Едни манипулирани по много груб начин избори. И тази манипулация се провежда в продължение на месеци, а не на седмици. В продължение на година, година и повече се внушава, че избора или между от едната страна е ГЕРБ, от другата страна е ППДБ. Ние продължаваме да не виждаме, че имаме активност 35%. Тоест, имаме 65% български граждани, които грубо нарушават закона. Гласуването е задължително. И това, че тези хора нарушават закона, те го правят съзнателно, защото са обидени, защото са отвратени, но това не притеснява никой в парламент. Екзит пола и неговата брутална употреба като инструмент за политическа манипулация, особено в София. И в крайна сметка няма как да не разбираме, че един правдив резултат в София, т.е. спечелване от страна на Ваня Григорова на кметските избори, щеше да свали правителство. И щяхме да тръгнем по друг път като държава. Щяхме да търсим мирните решения, щяхме да търсим гарантиране на енергийната сигурност. И всички, които се противопоставиха на Ваня Григорова, всъщност подкрепиха сглобката. И тук политическата коректност, не в онзи вулгарен смисъл на слугинаж, а в коректност към гражданите, ни задължава да кажем, че приноса на господин Костадинов към спасяване на сглобката е съществен. Че спасяването на сглобката не БСП. Госпожа Нинова не е безучастна. С поведението, особено на финалната права. Ние не търсим противопоставяне, не търсим дистанциране. Ние сме тези, които през цялото време сме говорили за необходимостта от консолидация в ляво. София, Русе, Родопи, с общините, в които лявото решително победи. Защото тая консолидация е въпрос на осъзната необходимост. Но тук в София беше спасено правителство. И казах с чия решителна, отговорна, безотговорна, с какво мотивирана намеса е друг въпрос, но е факт, който няма как да бъде опроверган. И ако ние искаме да го заобикаляме, да не го виждаме, ставаме съучастници. Благодаря на господин Петков. Ако са възникнали въпроси у вас, заповядайте. Моля. Всички сте политици с опит и в тази връзка бих искала да ви запитам. Как ще реагирате на явлението Възраждане, което оказва се, че и по думите на господин Петков и на така тиражирана вече една лична версия и в София, и в Варна членове на Възраждане, структури на Възраждане са получили указания на балотажа да подкрепят кандидатите на ППДП. В тази връзка, какви ще бъдат вашите следващи ходове и предвид европейските избори, тъй като очевидно там ще би следвало да се проследи някакво обединяваща политика на вляво, така щото поне на европейските избори да не получите този по-малък резултат
в сравнение и с Възраждане, и с, на друга страна, и БСП и Лявото въобще? Въпросът има няколко аспекта. Аз ще си позволя да коментирам два от тях. Първия е свързан с състоянието на демокрацията в България и начина на провеждане на избори. Аз мисля, че все още не се осъзнава в целия мащаб порочността, до която е достигнал изборния процес в България. Опита да бъде сринат изборния процес с участници в правителството, каквито са министъра на електронното управление и неговия заместник, на Централната избирателна комисия и на други институции, на Общинската избирателна комисия в София, която действаше като отделен орган, различен от Централната избирателна комисия, които по същество представляват един орган, показват до какъв абсурд е стигнал изборния процес в България. Няма да се спираме на конкретните случаи, които всички видяхме. Те не са от вчера и не са от тези избори. Въпросът е защо днес българското общество и една част от политиците си отварят очите за това, което съществува от 10 години. От начина, по който се правят изборите в България. Ако не се промени това, то няма никакво значение какви политически идеи изповядват отделните партии, кои са техните носители и представители. Няма никакво значение кой е морален, кой е неморален. След като със всички средства някой може да бъде поставен на власт. Това се отнася за европейските избори и за следващите парламентарни избори със същата сила. Що се отнася до бъдещите действия на левицата, на днешното национално заседание бяха изразени мнения за необходимостта от по-нататъчна консолидация на левите сили в България, което е обективна необходимост. Защото левицата е единствената организирана политическа сила, която се противопоставя осъзнато на сегашния външно-политически пагубен курс на България. С конкретни предложения. Противопоставя се осъзнато на примитивния милитаристичен курс, воден и олицетворяван от министъра Тагарев. Противопоставяме се на пагубните изменения в енергетиката, подписани, планирани от правителството и депозирани в Европейската комисия. От начина, по който бяха излъгани българските работници в Мини Марица Изток. И по който предстои злощастното приключване на съществуването на един печеливш отрасъл. Левицата не се противопоставя на този и на този. Противопоставяме се на определена политика. Така че резултатите от изборите за нас ги разглеждаме като достатъчно окуражаващи. А днешното участие на нашите симпатизанти от страната, на актива на левицата, на избраните кметови и общински съветници, е като изразена обща колективна воля за по-нататъчни, съвместни и организирани действия за отстояване на левите принципи и на левите ценности в българското общество. Отношенията с другите партии в лявото пространство не са лесни, но трябва да се търсят позитивните решения, за да се стесни периметъра на действие на търговците в българската политика. Госпожа Дончо. Да ви отговоря на въпрос. Възраждане не е лява политическа формация. И никой никога не я е дефинирал като лява, и те самите нямат претенции да са лява. Свобода пълна има всяка политическа формация, партия и коалиция, каква политика ще провежда и какви съюзи ще прави. И какви решения за политиката ще прилага. Ние не смятаме, че левицата, коалиция, левицата и нейните съставни части трябва да се занимава с въпроса, а какво да прави с явлението Възраждане. Възраждане ще си прави само каквото намери за добре. А пък, що се отнася до потенциални партньорства, между всички политически партии е възприето, когато някой политически субект създава доверие, създава конструктивност, може да се работи с него, политиката е една, когато създава обратното впечатление, политиката е друга. Така че всеки да си прави изводите. Господин Кардамски, моля.
Това му отражение на това, което е за големия резултат, който постигнахте, защото, както обърнете внимание, той е двоен на фона на това, което беше в този момент. Първият ми въпрос е, отчетохте факта, че има нужда от ляво в момента и хората го казаха на тези избори. Как го виждате обаче от тук на сетне обединено това ляво, дори и в София, където действително това следване между левите структури изключително музикалност постигна такъв зашеметяващ успех. В общи линии само три блока не стигнаха, Ваня Григел Корова да стане кмет на столицата. От по-големите. От по-големите. И от по-малките политически ситуации. Как го виждате това обединение, защото очевидно хората го искат, но очакват отговора от вас. На първо място. Второ, оценката ви за правителство, защото няма как да нямате така. Оставка не или какво? Защото днес се събира ГЕРБ, при положение, че първо казаха Борисов имам предвид, тая сглобка за мен не съществува. Очевидно е, че съществува, но ще правим козметични промени, за да ни е добре. И на трето място казахте, Възраждане наистина, но ви уеднаквяват заради руската политика, но не чува в момента позиция, имате ли относно това, което се случва с руската църква. Излязоха въпросът при основно и даже към господин Бетков. Излязоха нотариални актове за руската църква, че е към посолството от началото. От няколко дни Делян Пеевски агитира за това да бъдат взети мерки, за да се водят дела, тъй че собствеността да бъде към българската държава. Благодаря. Благодаря. Давам думата на господин Паскалев. Ще започна с втория въпрос. Има един манифест, който ще помоля Мария да го раздаде на журналистите, в който ясно и категорично казвам оставка на правителство. Този манифест е документа, който предстои настоящото събиране на левицата да приеме в края на своето заседание. Това е нашата позиция. Категорично и еднозначно. Провокираме за руската църква, защото зададе въпрос на Румен Петков. Аз не искам да му давам думата на него, затова искам да ви кажа нещо. Видял съм оригиналните документи на Потсдамската конференция, съгласно която руската държава получила като репарации Българта, благодаря на българската държава през 1952 година. С изричното условие да не го продава. Делян Пеевски го продаде. Какви са му претенциите на Делян Пеевски към руската църква? Да ни върне Българтава и цигарното производство в държава. А не да се занимава с дивотии в момента. Това е моят отговор за руската църква. Аз смятам, че руската държава има перфектна документация и аз бях поставен на задника си преди близо 20 години, когато коментирахме подобни теми. И тогава пред мен беше предложен оригинала на този документ, в който руската държава дарява определени активи, производствени на българската държава. Така че хора, които са злоупотребили с държавна собственост, която са приватизирали и са унищожили, и са отговорни и за корпоративна търговска банка, не само за Българтабак, да ми философстват в момента за собствеността на руската църква е най-малкото гнусно. Първият въпрос малко го забравих, защото се развълнувах с това. За левицата, как точно ще се случи това нужно и желано от хората обединение? Нека да го кажа последния начин. Ние ще продължим да правим всички възможни опити. Смятам, че първите, които дойдоха тук, бяха Земеделски съюз Александър Стамбулийски. Ще продължим разговори с синдикатите, ще говорим с другите по-малки политически партии. Докато Нинова ръководител на БСП, аз не смятам, че може да стигнем до обединение с нея. Защо го казвам? Вижте, в Русе с градското ръководство на Русе постигнахме съгласие. Градското ръководство на София постигнахме съгласие. Общинското ръководство на Родопи постигнахме съгласие. С общинското ръководство на Първомай постигнахме съгласие. Спечелихме ли избори? Спечелихме. Така се прави. Корнелия Нинова, когато много бих искал да я питам защо са подкрепили кандидата на ГЕРБ в Съединение. Много бих искал да я питам. Ние подкрепихме другия на Земеделския съюз.
Защо те са подкрепили кандидата на ГЕРБ? Да ми отговори на този въпрос. Не искам на никакви други въпроси да ми отговори. И след това ще я помоля да се запише на спецкурс по аритметика при мене, за да обясни как се смятат кметовете. Защото аз твърда, че обявените от нея 44 избрани на първи тур са 26. Обявените от нея 44 са 26. И сега ще ги кажа точно. 17 чисто БСП. Трима независими, подкрепени от БСП. Трима в коалиция БСП и Левицата и трима коалиция БСП и ДПС. Да бъде така добра, да се запише на спецкурс, безплатен ще бъде при мен. Благодаря, господин Паскалев. Ето това е Левицата, безплатен спецкурс. Без Сребреници. Даже за госпожа Нин. Благодаря за вниманието.